стане тук. Сам. Отидем. Там е намече колата. Каза, че ще отида до магазина и изведнъж отида и не се върна. Я виждам, защо така прави. Там да отидем да го потърсим. Бягай. Добре. Там на магазина. Айде, може да. Айде, став. Сега си отвори това дете. Аз ще го. Абе, като цяло не го виждам аз. Хайде натам да го видим. Да. Абе! Не знам. Може да е неговото. Айде. Като цяло не виждам. Китарата му виждам. Махай, що искаш. Ще фъгна кара. Така. Стой! Не там! Ще му влезе вътре в шапка. Къде да оставим? Тук, виж. Вътре, тук. Тук. За малко такова махнахме шапката на Коле. Какво? Няма го то. Няма го меча.